Кажи сега да покажем на колегите ковращи. Ето Мляко. Ето Радка. Ето Радка, която обича Мляко. Чакай, чакай. Чакай, че се на ръка ми е трудно. И... И сега, за по-лесно, чакай, чакай. Чакай. Ева тук. Ева да смениме кофичка. Ева. Ето ми ти друга. Ето, ето ти още една и повече няма. Гледа колко има. Гледа, гледа. Гледа колко има. На дъното бе. Куче, обичам Мляко. Ей, извини, аз няма погледа. Радо, погледни ме, седни долу. Ти обичаш ли Мляко, а? Ти обичаш ли Мляко?